Здравейте, уважаема публика, уважаеми майки, бащи, приятели, деца. Добре дошли на нашия концерт, в който ще бъдем заедно и заедно ще сбъднем мечтите на едни прекрасни деца, които искат да станат звезди. Тази вечер ще чуете смелите и прекрасни деца, които пеят в вокална школа Арлекино и тези, които индивидуално се занимават с пеене. И се надявам много от вас всички да ги подкрепим, защото за тях това е много от тях за първи път ще се качат на сцена и за тях това е огромно вълнение и емоция, която някои дори за първи път ще я живеят, а други, които вече са работили дълги години, ще видите колко са сигурни и вече имат много постижения, успехи, конкурси, които спечелиха тази година, с които ние много се гордеем с госпожа Вили Боянова и се гордеем с нашите деца. Аплодирайте първото дете, което е Евичка и ще изпълни песента Молец. Ще ми казах и да, и подлец, светло, подлец.
и ще ви изпее за черната овца.
Сега ще покажа на сцената една моя приятелка, която се казва Ванеса и ще изпълни Остани море. Yeah.
живеем в Плевен, която ще е купее Speechless. Thank you.
специално да обърна внимание, че това прекрасно момиченце идва всеки път на репетиция и на концерти от Ръстеник. Нека да аплодираме отново. Добър вечер и от мен. Добре дошли. Мисля, че си прекарваме страхотно и се радваме на нашите скъпоценни деца. Защо съм тук, на това място? Защото искам да представя нашата солистка Гери от Арлекино, която тази година ще участва с авторската песен на нашия приятел Георги Милтиадов. С една песен към детска мелодия на годината и сега ще е нейната премиера пред вас. Нека да я подкрепим, следващия месец ще бъде гала концерта на детска мелодия на годината и да й пожелаем успех, Гери!
сега ще поканя на сцената една моя приятелка, Лара. Лара, която ще ни изпълни песента „Още те обичам“.
ще ви представя приятелят ми Вони, който ще ми избее зомби. Представя едно отскоро момиче, което само от един месец започна да пее и тя живее в Плевен, но учи в Украина. Учи пет езика и един от начините да изявява себе си е чрез музиката и усещането за фраза и за духовност. Поздравете и подкрепете Ева Габи, която ще изпее Шалоу. Tell me something, girl.
Thank you.
Thank you.
игри. Дали възможност ни не са вече изгубени, да направим нещо малко, но за някакво друг. Можеш ли ти? Yeah.